And the idea is to, you don't have to be confrontational. Няма нужда да се сблъскваме директно, да се конфронтираме, за да можем да се с един проблем да се занимаем или да се конфронтираме с някакъв проблем. You can get inside it. Можем да влезем вътре в него и отвътре да го разгледаме. And look out, because things are. Защото нещата. Getting to answer your question. За да отговоря на въпроса ви. Important thing that's ever happened to me. Най-важното нещо, което се е случило някога с мен, е пътуването по света. And I'm very lucky. Music's been a great friend to me. Аз съм много щастлив, защото музиката ми помага да се запозная с много култури, особено във времето през 60-те години, когато света беше напълно различно място и културите бяха недокоснати от други култури. Когато аз отидох в Япония, не е същото, което е днес тази страна. Дори Америка беше напълно различна култура. И Германия, и Франция, и другите страни, които са от Западна Европа, бяха различни. И така ние научаваме много за тези култури. Over a glass of wine or with people you meet, на разговор на чаша вино, record company people, с хората от компанията, от звукозаписната компания, с хора, които са наши фенове и научаваме тяхната гледна точка, тяхното виждане за нещата. Аз спомням, Dmitry Medvedev, when he was president. Говорих с един приятел. We were invited to dinner. Бяхме поканени. And he told me when he was a kid. При президента всъщност, когато той ми каза, когато са били деца, те си искали да. They formed a music club. Да, те са обадили в един клуб, музикален клуб. И един от учителите имал заключена плочата в шкафа. И са можели да извадят само плочата за учебни цели, не за забавление. И аз си мисля, как в тези страни, които тогава са били такива затворени страни, може да се справим с това минало, с този проблем, който е съществувал тогава. И аз се срещнах и с много други хора, когато говоря с приятелите си на чаша бира в кръчмата, говорим за това какво се случва в Украина, какво се случва в Сирия, какво се случва в Африка. Ами казват ми, не е това, което виждаш и четеш в медиите. Това е пропаганда. Това показва гледната точка на съответното правителство, британското или американското, или на съответната страна. Трябва да мислим за това, как нещата се развиват. И тези разговори, тези срещи ми дават един вътрешен поглед върху нещата. Аз никога нямаше да разбера какво се е случило в Виетнам, ако бях чел само вестниците за това, което се случваше. Или нещата, които се случват в нашата вътрешна политика. Аз ако взема един вестник и го погледна, да речем Daily Telegraph, и след това чета Guardian, и си мисля, те за едно и също събитие ли говорят всъщност? Има един доста парадоксален ефект върху реалността. Зависи от гледната точка. За това една много хубава страна на музиката е пътуването. Аз мога да кажа, че аз съм бил изключително късметлия и щастлив човек, защото можах много материал да събера, за да напиша песни и се срещнах с прекрасни хора.